Здравейте! Казвам се Ирина Матеева и съм отговорник по европейските политики в Българско дружество за защита на птиците. Работя в дружеството повече от 30 години. Българско дружество за защита на птиците е създадено през 1988 година и първите дейности, с които стартирахме нашето съществуване, бяха подхранване на белоглавия лешояд в източните Родопи и също така изграждане на изкуствени платформи за водолюбиви птици в Атанасовско езеро. Тези две дейности ги изпълняваме и днес, като идеята при създаването на дружеството беше да се занимаваме точно с практически природозащитни дейности. Българското дружество за защита на птиците е една от организациите, които основаха Коалицията за да остане природа в България. Коалицията основахме с идеята да отговорим на големи инвестиционен натиск в различни видове проекти и да обединим нашите усилия, като всяка от организациите, участващи в тази коалиция, изпълняваше точно определена така водеща роля по различни теми, а останалите организации подкрепяха. Нашата организация се занимаваше основно и се занимава с възобновяемите енергийни източници, особено ветрогенераторите, но също така подкрепяме и участваме активно в работата по други теми, като горещи теми, като преминаването на автомагистрала Струма през Кресненското дефиле, преди няколко години плана за управление на Национален парк Пирин. Също така много видове устройствени планове на различни общини, като примерно Приморско, Царево и така нататък. Като смея да кажа, че всъщност работата на коалицията и сътрудничеството на организациите в нея е уникално по рода си и всъщност ни помага много по-добре да се координираме за опазването на природата. Българско дружество за защита на птиците изпълнява най-разнообразни природозащитни дейности, като започнем от преките природозащитни дейности, изграждане на изкуствени гнезда, подхранване на различни видове птици, също така и проучвателни дейности с природозащитна цел, като например поставянето на сателитни предаватели на някои видове птици, примерно египетски лешояд, царски орел, за да можем да проследим техните миграции и предвижвания и да научим много повече за за рисковете, пред които са изложени и местата, които са важни за тях. Но също така се занимаваме и с управление на територии, работим с фермери за прилагане на по-природосъобразни земеделски практики, с горски стопанства за прилагане на устойчиви практики в горите, така че да можем да опазим птиците в горите. Много широкия кръг от дейности също включва и образователни дейности. Работим в териториите, където се срещат застрашените видове птици, които опазваме, с училища, с ученици, например в районите с царски орел в Сакар, в източните Родопи с египетския лешояд, с каторглавия пеликан по Дунава и със сигурност не забравяме хората и търсим връзка с тях и работим заедно с тях, като организираме обучения за наблюдение на птици, също така организираме различни видове кампании, като ние броим връбчетата, в която се включват много голям брой граждани и по-специализирани кампании от типа на мониторинг на обикновените видове птици, мониторинг на средноземните числености на водолюбивите птици, в които участват много голям брой доброволци и любители на природата.